Кажи за детско-юношеската школа. Имаше ли възможност да се запознаеш с нея, поне малко професионално работи ли се или там е трагедия? От 7 години мисля, че още не е излязъл юноша от този клуб, за да играе в мъжки отбор. Това ме навежда мисълта, че значи, щом не е влязъл един да играе, значи не е добра работа. Не се работи добре. И мисля, че проблемите са много по-дълбоки. На време тия спортни училища, но това беше държавна политика, мисля. И плода на, специално за футбола говорим, плода на тия спортни училища, плода се обрат точно на матча на Световното първенство в Щатите. И показателно и това, и Олимпиадата. Аз не си спомням по-слаба Олимпиада да сме имали. Явно от колко години, мисля, че 15 години вече ги няма тия спортни училища. Сега се опитва нещо пак да се прави. Но от 15 години всичко е... Резултатите се показват. Примерно сега в икономиката, в строителството, в това наливат се пари и бързо става. Но в учения, спорт, изтървели се този момент 4-5 години, трудно се навакса. Учения спорт не може с пари да го наваксаш. Мисля, че съм прав в това отношение. Като спомена държавата, докато беше треньор, разбра ли точно каква е позицията на общината спрямо отбора? Искат ли от тимът да влезе в А група или така стига им да си живурка в Б? Вижте, кога аз нито с кмет съм срещал, единствено с Слави Владев разговаряхме на първия ден преди да започна. Мисля, че не мислям и нямам просто отговор на този въпрос, защото никога не видях подкрепа от някого да каже така искаме, така искаме, така искаме. Оставяха те сам да се оправяш. Аз разчитам на това нещо, на умение, на хъса, който имам, малко да го предам на футболисти, да тръгнат добре работи. Това може би, мисля, че нещо ще да се промени. Но не стана. Добре, с това ръководство, ако остане Владев, Атанасов, Етър, как виждаш бъдещето на Етър? Има ли някакъв шанс за нещо по-голямо от средата на Б група? И въобще е с този начин на работа, който е в клуба? Начин на работа в клуба трябва първото, основното, наистина трябва да се заложи детско-юношеска школа. Давам един пример. Значи аз съм един от хората, които на Парк до Пренс бях в групата за този матч. Спомням си, когато в 90-та минута Емо Костадинов вкара гол. Ако не се лъжа, премиера и беше Жак Ширак. Не съм точно сигурен кой беше премиера на Франция. С очите си го видях как плаче след матча. Тогава той се заеха силно държавата, възстановиха спортни училища или направиха тогава техни академии. След това 10 години Франция беше в хегемония в юноши, деца, мъже, световни шампиони. С това казвам, не се ли намеси държавата за спорта, не виждам. Смяташ, че това ще се случи, защото аз съм песимист. Съжаление, аз съм така. Я кажи, все пак дадоха ли ти някакво парично възнаграждение за работата, която свърши в Етър? Тъй като съм нямал договор, може би и те имат законно право да не ми дават, да не получавам нищо. Но за мен това не е проблем. Но не съм вземала и стотинка оттам. Ти май в Елена не вземаше. Виж, аз там исках наистина да видя дали аз мога дали ми се отдава тази професия, дали разбирам. Но гледам, че се получи. Но казвам, че условието ми беше там, че така бях направил, че не че отговарях за всичко, не кой знае колко работа, но беше така, че контролирах всичко. Дори заплати на футболисти, дори екипировки, как се раздават, всичко контролирах. Аз поемах отговорността и мисля, че се получаваше. И се получи, то се видя, че се получи. Какво предстои сега пред Сашо Ангелов? Другия въпрос. Футболен аспект на футболен аспект. Много мраза шаблоните изрази. Сега си почивам, после ще видя, ако се обади, имам нещо предвид. Нямам, никой не ми се обажда за сега, нищо няма. Не мога да отговоря на този въпрос.